и освобождение за цену две капсулы. Сею. То се вижда, че определено са завитли и след него ще направим още няколко такива някакви междинни, дето оставате са вътре, там го пише. Вижте вентилатор и ти да го изключиш, сеща. Креш, особено така, докато спира бързко, защото те така е, то няма някакво. Да, сначала. В едната ръка да тя някъде долу и тук да го опънеш така. А това някакви чисто няма да се вижда. А искаш така да го... Да. Това ще такова и това ще опънна. А искаш така да започне веднага кадър? Да, ти си тук вече, сеща. Ти си облегна. Това е много хора. Да. Чакай сега. Дръж е така малко. А къде ти излизам от кадър? Той на къде? Добре, на тук начин не мога. На така ли да... На къде да... Ти не ми излизаш от кадър. Въпросът е да не се види много френеров. Да. И за това да видим какви да са движенията, защото не видим. Съвсем малко. Е така също мога правиш. То се вижда, че е някаква специална, се вижда. Е така нещо, да. Просто не е прекалено. Добре. Я дигни още там, се вижда. Е така трябва да го държиш. Добре. Стой сега така. Тук си. Едно начало. Ало? Да. Добре. Айде, чао. По-нагоре фенера малко. Не може повече. Добре. Стига. Чакай. Ще излезе малко. Браво. Каката ми. Добре, вършаме това, че трябва да им пишете с диалог. Ако искаш, ще се сменим. Тук да направя, не мога да кажа точно. Не, ти тръгни настрани, ама. Добре, я сам случи. Добре, стой са. Не, това не е малко. Все, да. Как мы правильно рисуем? Это как если залют кадр достаточно адекват. Щас потребно вършиш после с това, че там лази. Да, ще така. Точно ще направим един кадър отдолу, ще там нещо е така камерата и ти ще направиш само така, както гледаш. Тоест сега ти е важно само докъде го кътваш, докато направя така. Нещо такова, но трябва пак с повече емоции, за да може повече време също, не само това. Гледай после да се нагодеш и тръгнеш надолу. И тогава кътвам. Как? Тоест искаш да кажеш да... Да и така поглеждаш. Да, първо да се загледам. Да и влизаш. Тогава влизам. Да. Въпросът е, че то трябва нека си ти покрие другата ръка, само това въпрос. Ще ти покрие само... А цялото? Да, защото ти трябва... Окей, добре, аз това ще го пусна. Добре. Тук си? Да. Добре, още не съм. Дай повече време с това с камерата. Добре. Да. Мисля се, гледни просто гледа нагоре, но не към камера. Към тавана. Да. Това. First person. Да. Ще стане това според мен. И то доста добре. Да, ти нали да стои последния... Две на начало. Да, начало. Запръст сега, ако забългате много хубаво. Добре, стойте се на мързите. Да, забравя си такъв блокирал, си пушиш, може да си слушаш какво стъпнеш от такова. Ай така се отбрей само. Това ще бъде спеш. Се затворил тук. тоже красный. Вращается. Это крайне фирма, наверное, снимут. Может, мы сапобран. Просто не покупаем.